Instagram. Водещият на Ергенът отнася критики заради изгонването на Венета, пише HOTARENA. Пореден раздор в мрежата всява реалитито Ергенът. Водещият на ТВ сагата на Ум Шопов се оплака, че и той, и самият Ерген получават заплахи от недоволни зрители. Макар и с леко шеговит тон, притесненият инфлуенсър заяви, че има нужда от служебна охрана. Повод за опасенията на Шопов са заплахи, обиди и псувни по негов адрес заради изгонването на Венета. Участничката, която миналата седмица не получи роза, беше една от любимките не само на зрителите, но и на останалите претендентки за сърцето на Виктор. След като той я отряза, стотици гневни фенове нахлуха в профилите на предаването в социалните мрежи и започнаха да разсеят обиди към продукцията. Именно най-смелият от тях притесни Наум, който реши да изтипоса написаното. Заплахи с Путин получи Капитонова от Ергенът. Ще ви намеря и теб, и Виктор, и ще ви, заради изгонването на Венета, гласи една от заплахите, които Шопов получава. Многоточието в погорния цитат заменя крайно нецензурен израз, който България днес не би си позволил да публикува. И така Наум и Виктор са под ножа в съзнанието на гневен фен на най-популярното реалити шоу в телевизионния ефир. Той отправя заплахите си директно към Наум, който от своя страна е видимо притеснен. Виктор си позволи да коментира ситуацията. Странен факт, хората се мислят за недосегаеми зад клавиатурата, сподели най-желаният Ерген. Кратка проверка в интернет пространството показва мащабите на реалитито. Официалната страница на предаването в Facebook е харесана от близо 38 000 души. Фенгрупите в социалните мрежи са десетки, а най-посещаваната от тях е с 13 000 членове. Така все се намира някой недоволен почитател на предаването, който да изрази мнението си в коментар. Не липсват и такива, които просто пишат публикации, свързани с Виктор и кандидатките му, за да има по кого да хейтят. 0. Копирано.